Ляго. Майсторите на Спинджица. Епизод 1. Завладяването на Моро. Нинджи, здравейте! Файтър, какво ще правим сега? Ще го нападнем. Я! На ти, Файтър. Това заболя. Ще си платиш, Кай. Къде изчезнаха другите нинджи? Чуда се, какво ли правят нинджите? Готино е да медитирам. Но какво ли ще ни очаква сега, преди Чен? Ще отида да видя как е Ронин. Здравей, Ронин. Какво правиш? Ами нищо. Къде са другите нинджи? Знаеш ли къде са? Ами не знам, тръгнаха да търсят нещо. Добре. Какъв е добър денят, нали, Лойд? Какво е това? Кой си ти? Аз съм Моро и ще те победя. Сега трябва да открия Сенсей Во. Здравей, кой си ти? Ти кой си? Мразя човеци! Те ме нападат. Ами аз съм Лой. Кой си? Аз съм Лой ли? За какво е това име? Ами... никакво. Тогава какво правиш тук? Ами... разхождам се. Търся един на име Лойд. Той ми е брат. Ще ти кажа нещо. О, Боже.